Здравейте хора, аз съм Валю БГ и днес ще играем с Вентото БГ Clash Royale 2 в 2. Имам един крон чест, както виждате, и като го събера, аз съм четвърта арена. Ако ви се падне Legendary от крон честа, направо не знам. И така, да започваме. Аз те преди звиквам. Хора, аз съм шеста арена. Да, той е шеста арена и последен. Да, може да влезете в клана. То се вижда. Девета арена. Ще играем на Значи, девета арена. е тук. Съжалявам, че толкова бавно зарежда, наистина. Може малко да Бързо. Вентото БГ започна да играе и сега започваме. Искам да ги драпам. Защита на не победиха. Съжалявам хора, имаше бъдеще и за това те не победиха. Съжалявам, аз влязах по-късно, много съжалявам за това. Айде пробваме много. Много извинявайте, наистина. И така. И така да започваме, този път няма да е така. Започваме с арена и пускам бейби дракон. Ако лагва, много съжалявам. И... това е ужасно, защото този Уизърд е много силна карта и може би ще ми убият ключа, да. Тук ще са скелетон арми, сега не взеха кулата и... съжалявам за лагването. Те имат майнера! И така, виждате хора, те ни победиха. Пускам един принц да ги разсея, няма да стане и да. Имат легендари, както видяхте, майнера. И трябва да започнем отново. Защо са толкова силни? И така, предизвикваме. И с Вентото БГ някой път направо ги спукваме, но сега те ни спукват. И започваме на седма арена ще играем. Пускам миниатор и скелетон арми. И така, виждате каква войска имаме на разположение и може би ще победим. Съжалявам за лага и започваме да бием куклата много здраво и мисля, че ще победим. Съжалявам много за лаговете, но какво да се прави? Да, изглежда, че ще победим или не. На толкова малко им остана куклата. Ще пуснем един лайтинг, втори левел и на 218 остана кулата. И сега те са били в седма арена и победихме. Както виждате, няма да гледаме какъв чест има, и за това силвър. Видяхте и сега имаме 4 корони за краун честа и да пробваме още една игра. Видяхте колко бързо победихме и да продължаваме точно след малко да играем с някакви китайци, не знам, не ги познаваме, никой не ги познава, така че може би ще щупим една кола. Или не се знае. Да, ще щупим колата. Даже ще победим. Толкова бърза победа отново. И... Голден чест. Надявам се на нещо по-хубаво. Голден чест. И така, влизаме и срещу кой ще се изправим. Пак седма арена. Играем срещу Даниел. .kr7 плюс Суперсел. И така, да видим какво ще направим. И може би ще щупим една кула и... Да, ще щупим една кула. Или не, няма да успеем. Това е много жалко. Ще му убият бейби дракона.
И много е лошо. Оу! А не съм. Миньон хорт отново. И така, те ще ни щупят колата. Може би. Не, няма да ни щупят. Не! На кой съм? Бойте са това. Да, ама ще умрат, за жалост. Добре, не успяха даже един път. Искам. Оу, 30 лева на Ферни Тауър и Уизард. Стига, бе. Също ще. Къде знаеш, че ще победим? Добре, моят балон супер на кола. И така, Бейби Дракон пускам, за да изсъби деймидж там на Уизарда. Инферно Тауъра. Пускам Скелетон Арми. И така, те пуснаха Миньон и така. Те ще ни щупят колата, това е ясно. Ще пуснем Уич. Тук да ги задържим. И задържахме ги, не успяха да ни пикнат Уича. Даже два Уича има, които бият. Ей сега. Ако имаш Уич, значи. И така, два Уича и Миньон хорт, това въобще не е зле. Айде, замена ни тактиката. И така ще пуснем балон да пуснем или Уизард. Лайтинг на Уизарда. Значи, добре, ще пуснем Инферно Тауъра, това е важно. И така той пусна... Добре, ще пуснем един Гоблин Барел. Добре, пускаме Скелетон Арми. Да убият принца. И сега балона ми отиде да струши колата, но не успям. Остана толкова малко колата и мисля, че ще победим. Даже само с Миньон хорт или не. Няма да успеем. Какво да пуснем? Бе, балончето. Балон? Да, балон го убиха. Да. Лайтинг на балона. Добре, ще ги задържим, но ще пуснем един Бейби Дракон. Съжалявам за бъговете, наистина. И пускаме тук Скелетон Арми да защитаваме. И така, мисля, че да, ще победим или не. Айде поне един път. Миньон хорт. Ще победим. Победим. Само един удар. Гоблин Барел. Бързо. Айде. Лайтинг. Пази. Победихме. И така хора, ще отворим крончета и видим какво ще ни се падне. От него Silver Chest ми даде. Очаквах нещо по-голямо. И отваряме Crown Chest, 357 злато, 3 джема, 12 гоблина, 12 тесли, 13 скелети и 4 мини пеки. И ще мога да апгрейд на пеката от 400 мини пеката, да. Да, той може да играе балон Draft Challenge и това ще бъде от нас. И аз бях Вали БГ и чао.